хора, аз съм GamerBoy BG и днес ще правим един survival let's play на Minecraft. Така че започвам да събираме дърво. И там, ако виждате числа, не се притеснявате, това само колко фъпа са. Да, колко фрейм per second. Поне не върви толкова бавно. Не върви хубаво. Хора, се върнам, когато събера дърво. Така че ще събера дърво. Сега спрям на пауза. Така че ще чакате малко. Добре, събрах се двете дървета. Сега да се ги заработим. Сега да направим на крафтинг тейбъл. Shit. Окей. Да се направим един меч. Лекирка. Окей. Сега да се направим меч. Сори ако лаги. Ще направим още такова. Забравя. Робим тия крави. Shit. Яла тук. Окей. Не е нужно да летиш. Взема крафтинг тейбъл. Виждате, че има много край, така че се върна, когато ги убия всичките. Защото сбайника май да са сама до 10 минути и днеска да толкова дълго, така че ще чакате пак. Окей, убегим. Сега да схапна малко. Къде ще живеем? Сигурно ще живеем и тук. Тук някъде, да. Ето тук ще почна маничката къща. Ще бъде маничка. Shit. Сега да се притечем на хубава къща. Е така да. Те тук ще да малко. Това, да. Правим на вратичка. По-скоро те. Ама. Карай, колкото им дадат. Да начупаме това дърво. Само ачивмента. Окей, се върна, когато постаря малко от къщата. От стара. Окей, хора, върнах се. Сега така малко да се кача.
Сега не трябва още малко дърво, което мога да се грабне от тук. Да се взе. Пак да направя по системата, както се качих. Това няма смисъл, ама аз какво да направя, не мога да говоря. Не е мой проблем, мой си я макар и. Окей, аз сложих така малко стъкло. Пак. И добре хора, това ще бъде края на клипа. Дано ви харесал и чао!